Специалистите от акумулаторен център Старт, за да ви покажем един много хубав любителски уред за тестване на акумулатори. Много функционален е, има много опции вътре. Сега ще ви покажем нагледно. Тук имаме един наш тестер, с който си работим. Закачате щипките и тестера се включва автоматично. Тук имате бързи бутони, които може да управлявате тези стрелки надолу и нагоре. Така. Изрежете бутоните. И в случая, примерно, ще се спреми на втория бутон, който е волтаж на акумулатора. Давате долу извън автомобила, в момента сме извън автомобила и му давате Enter. Избирате си опцията, която е най-подходяща за вашия акумулатор. Примерно за нас в момента ние тестваме Bosch Power Plus, което е калциева технология. Ние в момента го оставаме на 610 ампера по европейския стандарт. След като дадем Enter, автоматично зарядното казва в какво състояние е вашият акумулатор.